Здравейте, момичета, и добре дошли в днешната ни последна практика от 5-дневното ни безплатно предизвикателство VFit 5. Днес ще направим нещо малко по-различно от всичко, което сме правили до сега и ще ви разкажа защо го правим. Като първо искам да ви кажа да си вземете едно ето такова малко топченце. Аз ще използвам топчето от комплекта за стъпала VF. Ако нямате такъв, ще оставя в описанието линк към него. Да си вземете едно, може всяко едно малко топче да ви свърши работа. Така, това, което ще направим днес е да поработим малко върху нашите стъпала. Обяснявам преди да стартираме. Стъпалата са основата на нашето тяло и от тях тръгва цялостната подредба на нашата стойка. Защото ако стъпалата пропадат коленете, имаме напрежение в тазобедрените стави, а оттам и невъзможно да стегнем корема си, тялото компенсира с захупване на раменете или с други изкривявания в нашия гръбнак и в нея след дълго се появява болка, която си мислим, че е дошла така, тя всъщност не е дошла така, тя е дошла вследствие на нефункционални стъпала. Така че това, което ще направим днес е да поработим малко върху нашите стъпала, защото юли месец е посветен на здравето на стъпалата, правилната походка и подкрепата и активацията на долната част на нашето тяло. Дори този месец ще организирам безплатен вебинар на тази тема, в която да ви обясня взаимовръзките между тазовото дъно, стъпалата ни, дихателната диафрагма и как всъщност стъпалата пряко отговарят за нашата изправена стойка. Така, сега пускам си часовника на тренировка, за да ми отброява, като тук няма да засичаме калории, просто ще отброяваме времето, да видим колко ни е необходимо да се погрижим за нашите стъпала. Взимаме си топченцето и го слагаме на постелката и започваме да размачкваме стъпалото, като минаваме през абсолютно всички зони на ходилото ни. Трябва да не остане местенце на нашето стъпало, през което да не сме преминали. Всичко да е хубаво размачкано, защото там има фасция, която фасция, не случайно ако част от вас сте имали проблеми с стъпалата, знаете колко много боли плантарния фасцит. Тази фасция се захваща, тръгва от стъпалата и се вие нагоре по цялото ни тяло, обхващайки всеки орган, мускул, кост, всичко в нашето тяло. Фасцията е втория скелет на човешкото тяло и тя започва отдолу нагоре. Така че днес ще поработим малко върху нашите стъпала. Ще усетите затопляне в тях, ще усетите подобряване на баланса ви, защото от начина по който стъпваме и по който разпределяме тежестта в нашето тяло до огромна степен зависи това колко ще сме стабилни. Размачкваме и сега поставяме топката при пръстите и събирам пръст, сякаш се опитвам да я хвана. Ето така ще покажа. Хоп, и сякаш се опитвам да я хвана. Хоп, с пръстите обаче на краката. Хващам, пускам. Хващам, пускам. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Смяна. Тази практика ще ни отнеме 5-6 минутки. Можете да си я правите всеки ден. Сами ще видите колко невероятно се отразяват едни такива лесни упражнения и практики на нашите стъпала и всъщност ще видите подобрението в цялата стойка нагоре. Няма да пропусна да отбележа, че когато я направите, очаквам да се отбележите в коментара, защото когато сте се отбелязали в 5 дни, участвате за наградата Smart часовник Huawei Watch Fit 5 Pro, която ще изтегля кой е победителя следващата седмица. Ще го публикувам в социалните мрежи и ще изпратя мейл на победителката, за да се разберем как и къде да изпратя подаръка. Размачкваме по цялата дължина на вътрешния свод, външната част на стъпалото, напречния свод и отиваме при пръстите и прихващам с пръсти. Прихващам, отпускам. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Чудесно. Сега оставяме топчето на страна, до тук ни трябваше, като има много упражнения, които са с ластици, с разделители за пръсти, с комплекта VF за стъпала върви и разделителите за пръсти, ластиците и 3 тренировки, така че ако имате нужда от точно такава работа, това е едно много добро начало. Заставаме на стъпалата си, затваряме леко очите и усещаме как разпределяме тежестта. Пренасяме тежестта на единия крак, на другия крак. Дишаме дълбоко, отваряме очите и от тук започваме да се повдигаме на пръсти. Бавно с контрол. 1 и надолу слизаме също толкова бавно. 2, 3, 4, 5, 6. Работата с стъпалата дори оказва влияние върху провисванията в лицето. На безплатния вебинар ще обясня и това подробно. Ако искате да присъствате, в описанието ставим линк към формата за записване. Ще бъде много интересен и съм сигурна, че ще научите много неща, които не сте предполагали. 8, 9, мисля, че станаха 10. Чудесно. Сега, от тук отиваме в края на постелката и започваме да вървим на пети. На пети, с стегнат корем. Обръщам се и наобратно. Знам, че на пръв поглед такъв тип упражнения изглеждат абсурдно, но можете да си ги интегрирате в ежедневието супер лесно и да усетите невероятните ползи от това мускулите на стъпалата ви да са активни, защото това моментално се отразява на стойката. Още мъничко. Последна дължина. Чудесно. Така, сега обръщаме стъпалото с горната част надолу и натискаме, като лекичко приклякаме. 1. Изправям. Хубаво изпъвам крака. 2. Ще усетите едно хубаво разтягане в горната част на стъпалото, зона, която много рядко работим. 3. И много рядко правим нещо върху нея. 4. 5. Държим тук. Натискаме хубаво палеца към земята. 5. 4. 3. 2. 1. И сменяме. Другото стъпало. Обръщам го наобратно, подпирам на постелката и тръгваме надолу. 1. Изпъвам. 2. 3. 4. 5. И държим. 5. 4. 3. 2. 1. Така, отиваме отново в края на постелката и минаваме на външния свод. И започваме да вървим тук. Няколко дължини. В краката ни има десетки мускули, костици, сухожилия и връзки. И е много важно да ги проработваме и да им обръщаме достатъчно внимание, за да може нагоре подредбата на цялостната ни стойка да бъде качествена и да не се окаже на 27 да сме с нетърпими болки в кръста, както бях аз, приковани на легло, защото цял живот сме носили токчета, защото е модерно, и сме деформирали до такава степен стъпалата си и сме изключили функционалността им, че тялото не може да направи друго, освен да ни нашамари с тежките уроци и да ни отнеме години да се възстановяваме. Така, чудесно. Сега минаваме на вътрешния свод и правим същото нещо. Вътрешния. Още няколко дължини. Супер. Последно. Така. И сега завъртаме около глезена. Едни кръгчета. 30 секунди. Тук тренираме и баланса на един крак. Ако затворите очи, най-вероятно ще станете много по-нестабилни, ще усетите глезена как играе. Обръщаме на обратно посоката. Нормално е на едното стъпало да сте по-стабилни, отколкото на другото. Не се тревожете. Още 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Смяна. Хубави кръгчета. Сигурна съм, че вече усещате стъпалата си супер затоплени. Нормално е. И раздвижени. И обратно посоката. Може и тук да тествате с затворени очи, да видите колко ще е балансирана стойката ви. Веднага ще усетите как играе глезена. Супер! Сега заставаме отново на двете си стъпала. Едното го повдигаме на пръсти, другото не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Браво, момичета! С това днешната ни практика за стъпала приключи. Надявам се да усещате наистина колко активни и затоплени и енергизирани са стъпалата ви в момента. Ще ви очаквам на безплатния вебинар, където ще научите много полезна информация за стъпалата и връзката им с цялото тяло и с стойката. Както и когато направите тази практика, очаквам да ми споделите как се чувствате след нея. Имате ли някакъв проблем в стъпалата, някое упражнение затрудни ли ви, както и всичко, което искате да ми споделите в този последен ден от нашето безплатно 5-дневно предизвикателство. В следващите дни ще прегледам всички коментари от последните 5 дни и 5 тренировки и ще избера една от вас, която ще спечели смарт часовника Huawei Fit 5. Много се надявам това мини приключение да ви беше полезно и да ви даде отправни точки за размисъл за това колко е важно да се движим умно и че не е нужно наистина да е безкрайно много, за да усещаме разлика в нашето тяло. Очакваме ви на вебинара, както и оставям линк към Wikifit лято в описанието, защото това е системата, в която проработваме абсолютно всичко. От стъпала, през колене, през фасция, през лимфна система, през тренировки за отслабване и оформяне, през работа изцяло върху коремния ни корсет, изтягане на коремчето и прибиране тук в долната част, което за повечето жени е изключително трудно. И там всъщност ще сглобите всички парченца от пъзела. Специално за вас, които сте участнички в това предизвикателство, съм подготвила и код за отстъпка, който ще бъде активен до 8 юли. Така че ако сте решили да направите нещо хубаво за себе си това лято, горещо ви препоръчвам Wikifit лято 26. Благодаря ви, че бяхме заедно в тези 5 прекрасни дни. Надявам се предизвикателството да ви беше изключително полезно и приятно. За сега ви казвам чао и до нови срещи!